Започна официалното посещение на премиера Бойко Борисов в Република Южна Корея. Министър-председателят положи венец на главната мемориална кула на националното гробище в столицата Сеул. По-късно през деня той ще посети и световното седалище на бойното изкуство Таекуондо Кукион. В рамките на визитата си Борисов ще се срещне с колегата си Инак Йон и с президента на Република Корея Мун Джей Ин. Целта на посещението е разширяване на сътрудничеството между двете държави. В официалната делегация са включени вицепремиерът Красимир Каракачанов и министрите на финансите, икономиката и транспорта.